е 1991 година, в Националната служба за сигурност подготвят сборен, строго секретен доклад. Той проследява 2-годишната задкулисна дейност на лидерите на ДПС и тоталният им шпионаж срещу България. Ето част от документа. Турската страна през целия период от създаването на Движението за права и свободи регулярно е получавала и по-настоящем продължава да получава всестранна информация, в това число и от поверителен характер, за работата на Великото народно събрание, президентството и Министерския съвет. По същото време, през 1992 година, Ахмед Доган посещава турския посланик в София Ялчан Орал. Доган му предоставя имената и биографиите на десетки наши посланници и разузнавачи на прикритие, така наречения оня списък. Там една голяма част от българските агенти бяха дискредитирани, а всяка една държава без разузнаване е сляпа. Все едно един шофьор да кара с замазани стъкла. От 1992 година до днес никой от властимащите не посмя да се противопостави на ДПС и политиката му за турцизиране на българо-мухамеданите. Знаете ли как се казва? Рафат Атипов. ДПС? Да. Ти ходиш ли да гласуваш на избори? Ходя. Ходиш? Да. Кога гласуваш? За ДПС. Защо? По принцип. Те са наши хора. В какъв смисъл наши хора? От религията. По принцип те са като мюсюлмани, се водят като мюсюлмани за това. За това гласуваш? Да. Как гласува тук населението на изборите? ДПС. ДПС. Вие за ДПС ли гласувате? Да. Защо? Така исках. Ти така искаш? Да. Какво ти харесва в тази партия ДПС? Управата. Кой ви е кмет сега тук на Корница? Ибрахим Сърмалиев. Ибрахим Сърмалиев. Той от нашите българи. Българи мюсюлмани. ДПС ли е? ДПС. Вие гласувате ли? Да не си гласуваме. Някой си гласува ДПС-то. Всеки път за ДПС? ДПС-то си. Ние изпълняваме си вярата. Да си ти кажа правата. Добри си. Може някой веки нещо му припило, може да гласува за друг. Ама всичко живо си е ДПС-то. Смесените райони се превръщат в държава в държавата, където законите на страната нямат стойност, а официалният български език е заменен с турския. Бих искал само с няколко думи да поздравя нашите възрастни брати и сестри, които ще ме разберат най-добре на майчин език. Saygıdeğer büyüklerim, saygıdeğer kardeşler, hepinizi Gökçeali Gönül'den selamlıyorum, tebrik ediyorum. Bugün Rumen Belediye Başkanı'nın bayramıyla hepinize sağlık, başhoşluğu diliyorum. Несекващите амбиции на Анкара да внуши на мюсюлманите у нас идеята за принадлежност към света на тюркизма разчитат на два обединяващи фактора – фалшивата теза за общия етнически произход и религията. Ислямът отново е политика и оръжие, което за разлика от османските завоевания, този път върви пред войските. В ход е агресивната доктрина на турско-ислямския синтез, която идентифицира етноса с религията. Мюсюлманин е равнозначно на турчин. Ето защо след 1989 година към България се насочват потоци долари за строеж на джамии. Всевъзможни съмнителни фондации, включително фундаменталистки от Турция, Саудитска Арабия, Иран, спонсорират проекта за отродяване на българо-мухамеданите, насочен и срещу православието. През 1994 година Анкара организира широко разузнавателна експедиция, маскирана като проучване на турско-ислямското историческо наследство в България, Гърция, Македония, Албания и Румъния. Тя е под прикритието на нейната дирекция по религиозните въпроси, начело с шефа й Мехмет Нури Йылмаз. Експедицията на Мехмет Йылмаз проявява особен интерес към България. Нейни домакини са лидерите на ДПС, които се надпреварват да демонстрират верноподаническите си чувства към скъпите гости. При срещите си в президентството и дирекцията по вероизповеданията в София, Мехмет Нури Йылмаз поставя следните искания. Молитвата е езан, с която мюезинът призовава правоверните да се излъчва навсякъде с високоговорители.
държавата да осигури заплати на имамите, да се върнат вакъфските имоти, да се окаже съдействие за ремонт на джамиите, които видяхме в Разград, да се подпомагат от държавата ислямски религиозни училища. Резултатите от експедицията са отразени в специален сборник, озаглавен с носталгичното «Ако Дунав можеше да говори». Той е предназначен за турското външно министерство, разузнавателната централа МИТ и други ведомства, ангажирани с експанзията срещу България. Според авторите му, българите и до днес били изпълнени със светли чувства при спомена за османското присъствие, а петвековното иго било щастлива идилия между поробители и поробени. Ето какво пише в този уникален по своя цинизъм документ. До нас достигнаха молбите на живущите в България, Румъния, Македония, Косово, Босна и Албания наши мюсюлмански сънародници. Те ни казват: нас ни има като наследници на османските ни бащи и деди и пазители на това културно-историческо наследство. Балканите са така близки до душата и сърцето на турската нация, колкото и земите на Анадола. Нима река Дунав не е по същия начин наш приятел, както реките Сакария и Казалармак? Не са ли част от нашия анадолски фолклор, румелийските песни и музикалните ритми? Турско-османското присъствие се бе поставило в помощ и услуга на населението, което и днес се помни с благодарност и признателност. На Балканите и сега има възрастни хора, мюсюлмани и християни, които си спомнят с носталгия за това управление. Има обаче и хора, които са враждебни спрямо турско-ислямската цивилизация на Балканите. Те посягат на тази велика цивилизация, но идва ден за голямо разчистване на сметките. След разузнавателната културно-историческа експедиция на Анкара, строителството на джами у нас се ускорява. Само в кърджалийското мюфтийство новите и ремонтирани храмове са 900. Въпреки това изобилие от мюсюлмански храмове в България, където официалната религия все още е източно-православната, продължават исканията за нови джамии и то в нарушение на закона. Джамийското настоятелство в Кърджали с председател Ферат Сейд поиска от кмета на общината Хасан Азис общински терен до брега на река Арда в квартал Възрожденци за градеж на нова джамия. В Кърджали вече има една джамия, но според общинските съветници от ДПС тя не била достатъчна. Ако се построи джамия в квартал Възрожденци, жителите му ще бъдат подложени ежедневно на звуков тормоз от високоговорителите на минарето. При това 5 пъти на ден, като първата молитва е около 5:30 сутринта. Съгласни ли са живущите в квартал Възрожденци и особено собственици на апартаменти в околните блокове да понасят до края на живота си, знаете за какво говорим? Не говоря за религия, говоря само за едно допитване до хората, които живеят там и които ще са най-близо в контакт с този ритуален дом. Малцината българи, които присъстваха на общественото обсъждане за градежа на нова джамия, станаха обект на хули и подигравки от страна на общинските съветници от ДПС. Те са 28 от общо 41 членове на съвета. Обаче питам аз, в общинския съвет, съветниците, колко българи има в този съвет? Колко сте избрали? Правилно, когато започнете да решавате, целта ми е, че вие, когато предлагате тук по 5000 лева, няма да събръкнете вашия джоб. Ами ще събръкне там Турция, която е запълнила 5 милиарда долара, за да изкупува тук български земи. Има пари, ще купува човека, какво да прави? Има пари! Твоята къща ще продаваш. Твоята къща ще продаваш.
На български не мога да пее, Божите. Български не може да пее. Български не може да пее, може да пее турско. Добре, като пее на турски, да пее турско. Агресивно натрапване на мюсюлманска религия. Няма да мълчи до Ти откъде си? Ти откъде дойде тук, бе? Откъде дойде? От турска дойде ти. Откъде дойде? Он не вика, българин вика. В градоустройствения план на Кърджали парцелът е предвиден за парк. Според член 9 от Закона за устройство на територията, той може да бъде отстъпен само за изграждане на съоръжения за техническа инфраструктура. В този смисъл е и становището на заместник-министъра на регионалното развитие и благоустройството Савин Ковачев, който се разпорежда абсолютно не относно градежа на джамия върху този терен. Господин Азиз, не смятате ли, че такова обществено обсъждане се явява безпредметно при положение, че отговор на заместник-министър Савин Ковачев е, че недопустимо е в разрез с Закона за устройство на територията при отреждането на този терен от зелена площ за построяване на сграда от нежилищен характер? Тук е без значение дали е джамия, църква, будистки храм или каквото и да било. Поне до този момент общинската администрация не е правила постъпки пред Министерството на регионалното развитие дали исканото място и виждането за мястото, което ще се преотреди за молитвен храм, дали противоречи на закона или не. Ние не сме правили такава постъпка, но ние трябва да направим едно официално запитване, да получим един официален отговор. Има компетентни органи, които ще отговорят на този въпрос. Нямам информация нито за запитването, нито за отговора, но това е една процедура, има едно искане, прави се едно обсъждане, което в крайна сметка ще дойде в Общинския съвет и когато Общинският съвет взима решение, разбира се, ще се съобразява с законовите изисквания. В последно време ДПС се проявява като агресор в нашия район, конкретно Кърджалийския район. И не мога да си представя как може да се решават такива въпроси в съвета, когато целият там парламент в съвета са само турци. Аз съм ходил в Турция, развиеш ли толкова джамии, няма колкото за 15 години построиха тук в този нашия район. Обаче забележете нещо друго, българите не са достатъчно солидарни. Действително, че не са солидарни. Затова, защото аз ви казвам, хората са наплашени. Затова, защото ако дойде той тук, утре, други ден, като отиде там да търси работа, няма да му дадат работа. Защото работата е в ръцете на всички турци тук. Натискът върху българите от Кърджали и района обаче не е само от религиозен характер. Дразнищото и онова, което бесява българите, че общината всячески постига всичко, което работи в посока ислям. Повече от ясно е. Ако е за нещо друго, ще има да протакат с месеци, с години, когато обаче за терен за джамия, нека да има джамия, няма лошо. Но те ще си изберат терен на най-хубавото място в града, на централно място. При това няма да се съобразяват с никой, защото общината е изцяло тяхна. Ето това дразни хората и на какво обществено обсъждане да присъстват, какво да коментират. Че в Кърджали не трябва да има 5 джамии. Те имат пари и власт да го постигнат. И това обезверява хората. Аз, например, мога да ви кажа, че съм дискриминиран 5 пъти, 6 пъти съм уволняван само защото не съм член на ДПС, защото съм българин най-вече и аз това го казвам съвсем открито и въобще не ме е страх, че би могъл някой да ме обори. По мое време имаше около 15 служители, които бяха етнически българи. Сега в момента са останали само 3. Ето, това е конкретен пример как постепенно, чрез икономически средства и лостове съкращават се. Нещо повече. Значи уволнява се служители с висше образование, а се назначават активисти на ДПС с средно образование, със същата тази, с високи заплати, които аз не ги оспорвам, но просто това си е жива дискриминация. А ние знаем кой е шеф на комисията по дискриминация. Като отидем да се оплачем на Кемал Юб, едва ли той ще вземе някакви мерки, едва ли това ще бъде в наша полза. Доколкото разбрах, много млади хора тук не могат да си намерят работа и цели семейства се изселват дори във вътрешността на страната, където няма смесени райони, заради това, че не могат да си намерят работа. Ами не могат да си намерят работа, защото повечето се избират турци,
които говорят турски език, понеже нашите не знаят турски. И много отиват в чужбина. Почти половината младите хора от Кърджали са по Испания, по Италия, по други страни, където тук сме почти без млади хора. Внучето ми учи в момента втори клас и когато отива на училище, от началото на училището са минавали от клас на клас турски представители и са ги молили да започнат да учат турски език. Почти във всеки клас има хора, които заедно с английския се записват и за турски и искат да запишат и българчета. Моя внук вика: баба, аз да се запиша ли турски? Викам: как ще запишеш турски? Ти си българин. Откъде на къде ще учиш турски? Терорът над българското население в област Кърджали не пожали и покойниците. Преди 5 години в мюсюлманското гробище на Джебел е погребан според ислямския канон българо-мухамеданинът Радослав Бонев. По-късно синът му Дамян поставя надгробна плоча със снимка и българското име на баща си. Именно заради това, че покойният е с българско име, на 8 май миналата година 3 души, Динчер Умер, Сюлейман Мурат и Хасан Али Осман, изместват оградата, като оставят българо-мухамеданските гробове извън гробишния парк. Вие като ви попитахте защо го направиха това, те какво ви казаха? Причината е била плочата, че сме сложили българско име на плочата. Ако сложим турско име, ще си махнат мрежата и ще включат в парк. А ние не сме съгласни. Имаше един момент, в който аз бях в полицията с извикан от началника на полицията в Джебел, участъка, 6 жени, фактически, които са близки и роднини на погребаните в ислямското гробище. Туркини? Да, туркини, напълно туркини си, които от тях, нито 1% от тях нямаха българска реч и говорим български. На турски, аз се пък разбирам турски, живея в този град от 16 години и ми казаха да си сменя името, както и моето, така и на баща ми, и ще живея спокойно в Джебел. Тук фигурира вашето име Динчер и Смет Юмер. Да. Значи вие тримата сте махнали оградата. Ти, Джемал, Сюлейман и Хасан. То така е ни дадено в това в МВР-то. Че сте проповядали омразна религиозна основа. Защото той нас не познава. Имаше и други хора, които и те са против по този начин. Ама кое сте против? Аз не мога да разбера. Против е, че за нашата религия не е удобно с български имена да се напишат в това. Защо? Къде го пише това? В Корана пише ли го? Това аз не мога да ви кажа. Това в джамийското наследство ще ходите в джамията и там ще го питате. Ние като общинска администрация не се намесваме в религиозните работи на отделните вероизповедания. Проблемът е между джамийското настоятелство и близките на родителите. Съветвам ви да се видите с джамийското настоятелство и близките на починалите. Можете ли да съдействате по някакъв начин да се възстанови това? Защо? Ние направихме каквото трябва. И така ли ще станат гробовете сега? Не знам, това не е мой въпрос или въпрос на джамийското настоятелство. Поругаването на българщината не е от днес. Това е дългогодишна стратегия на Турция, която е отразена и в споменатата вече книга «Ако Дунав можеше да говори». Макар че издадена през 1995 година, в нея имената на нашите градове, реки и местности са написани и се популяризират с османските си названия – Местануа, Момчилград, Хаскьой, Хасково, Рущук, Русе, Филибе, Пловдив. В изданието авторът прави откритието, че Кърджали е окупиран от българите през 1912 година. Подобен исторически абсурд е залегнал и днес в официалния сайт на община Кърджали. В него е посочено, че историята на града започва от някаква легенда за Кърджа Али, военачалник, който предвождал турските войски при завладяването на Родопите през 1389 година по времето на султан Мурат. И тази легенда е описана в подробности и представена като историята на града. Кърджа Али е родом в Азербайджан, един от верните полководци на султана завоевател, който за сега ние нямаме исторически свидетелства, които да доказват, че той е присъствал
на територията на източните Родопи. Едно от доказателствата, което имаме, това е от 20-те години. Тогавашният кмет Сава Недялков издава заповед да се проучи тюрбето на Кърджа Али, който се е намирал в центъра на града. При проучването се оказва, че гроба е символичен, т.е. вътре не е бил погребано физическо лице. Тоест не можем да го приемем, да приемем тази легенда като историческа истина. Като историческа истина. Гаврата не е само с българската история, религия и националност. И не е само в района на Родопите. Българите от Лудогорието също са подложени на терор и дискриминация. На политически език обаче това се нарича толерантност, за чието проявления се раздават призове. В град Търговище, в общината, бе връчен приз за най-толерантна личност на града. Бяха номинирани 5 българи и представения като лидер от турската общност доктор Тунчер Кърджалиев. Естествено, той грабна приза за най-толерантна личност на 2005 година. Смятате ли, че етническата толерантност и въобще толерантността може да бъде възприемана у нас, както виждаме няколко примера в последно време, като толериране на определена етническа група за сметка на мнозинството? Този тип въпрос е естествен от телевизия СКАТ. Аз гледам и телевизия СКАТ. Вижте, въпрос на интерпретация е тази тема. Вие как я интерпретирате? Точно, аз мога да говоря за моята гледна точка, за моя аспект. Аз не мисля, че има тенденция, че в последните години има този момент да бъде толерирана една или друга етническа общност. В Търговище аз изпълнявам и тази роля, част съм от Движение за права и свободи. Над 25% от хората, които са членове, които са станали членове на Движение за права и свободи, са от нетурски происход. 25%, които не са етнически турци, пък са станали членове на ДПС, разбрахме, че са били принудени, за да вземат определени работни места. Условието тук в Търговище било да бъдеш член на ДПС и да владееш турски език при кандидатстване за работа. Това е абсурдна теза. Аз мога да ви дам списък с имената на тези хора. Уверявам ви, сериозно го говоря това. И вие сами да си направите свое проучване. Няма да намерите нито един човек, който да потвърди тази теза. Категоричен съм. Беше връчен приз за най-толерантна личност за град Търговище. Тунчер Кърджалиев получи този приз, който е общински съветник от квотата на ДПС. И бяха изказани мнения, че толерантността тук в Търговище означава, че ние българите толерираме турците. Вярно ли е според вас това? Вярно. Вярно. Какво се изразява това толериране? Става турски град. Например, нещо, което конкретен пример. Кое излезеш по центъра, всичко на турски се приказва. Има ли някъде български да се приказва? В магазини отидеш, на турско се приказва. Супер е ти. А вие сега как пазарувате? Пазарувам, ама най-напред на турски се обръщат, след не на български. Ние естествен, Така сме. Турски град. А името ви как е? Да не ме прибият някак. Добре. Веска се казвам, баба Веска и това е. Защо да не ви прибият? Толкова ли е страшно? Страшно е все пак. Не виждаш, турците как са наострели. Майка ми е безработна. Последния път, като ходя в борсата по труда, имал само 3 места, в които не се иска български. Само 3 места, в които не се иска български? Да. Навсякъде като условие се поставя турски език, така ли? Да. Смятам, че се толерира турски етнос. В принцип, тук е центъра, повече на турски се говори, отколкото на български. Повечето време на турска реч тук говорят. А по отношение на трудовата заетост и работните места, чухме, че са назначавали, понеже повечето фирми са турски, са назначавали предимно турци. Вярно ли е това? Вярно е в принцип. Шишейджан, примерно там повече турци от тук ходят, заедно при тюргите и работят. Сега наскоро стачка са правили, ниски заплати.
Тоест това потвърждава тезата, че тук етническата толерантност означава, че толерираме повече турското малцинство. Това е истина. Това е грешка на мира, да докара този завод тук. Шишеджел. Защо? Него е грешката. Той се възползва от тази работа. Аз какво съм се възползвал да ги слушам сам всеки ден тук да ми говорят на език, който нито го разбирам, нито искам да го чувам. Там само на турски ли говорят в Шишеджел? Къде? Да, на турски се говорят. Даже и не приемат хора, които не знаят български. Каза, че има и българи да работят. Там бяха на няколко месеца в Турция на обучение, може би там са научили езика. Да се награждават лидери на Движението за права и свободи за особени заслуги у нас не е прецедент. Началото на тази традиция постави президентът Георги Първанов, който присъди на лидера на етническата и сепаратистка партия ДПС Ахмед Доган най-високият орден – Стара планина, първа степен. На церемонията по награждаването Доган не пропусна възможността да унизи България, заявявайки, че не желае ордена, защото това не било в неговия стил. Срамното му поведение бе и своеобразен реверанс към пребиваващия тогава у нас турски премиер Реджеп Ердоган. А с отличието, президентът Георги Първанов отне правото на Анкара първа да окичи с орден своето протеже за изключителните му заслуги за разгрома на националната сигурност и ерозирането на българската държава. 128 години след освобождението, ще я има ли България или ще остане само географско понятие заради престъпното нехайство на управляващата ни върхушка? Тук го владява Турция. Вие не можете да се оправите, дошли сте тук да снимате интервю. Ма защо са били на вие и ние? Ами защото вие българите и ние мюсюлманите. Езика ми е турски и съм турчин и ислямската религия изпълнявам. Няма българи мюсюлмани. Как помагате, какви са? Те са мюсюлмани. Те са мюсюлмани от начало. Те са мюсюлмани. Преди 1100 години. Ние като цяло сме помаси. Това го казвам смело. Народност и религия са две различни неща. Това трябва да знае от всеки човек. Щом приемаш исляма, трябва да приемеш и народността. И как се самоопределяш? Аз съм муслиманин и я. Мюсюлманин, ама като това е по вероизповедание, а по националност, по етнос как? Аз съм турчин. Турчин. Турчин се намира. Турчин си? Да. Документиран турчин. Родопите си отиват неумолимо от България. Това е страшно.